Здравей! Здрасти. Да ви представям Алекс Ломски, невероятен човек и колега. Ти се явяваш на кастинг за Big Boss с любезното съдействие на бар No Limit. Форматът Big Boss е онлайн реалити шоу, не е излъчвано до този момент в цял свят, включително в България. Залагаме на новаторството в него, което ще рече, че в него няма цензура и сценарии, които да представят участниците вътре в къщата, в която ще бъдат затворени 2 месеца. Бих желала да се представиш. Казвам се Дора Любенова, звяра ми викат. От София съм, на 20 години. Уча в Национална спортна академия. Само съм. Много добре изглежда за самбист. Благодаря. Къде съм без? Това е всичко. Аз съм изключение. Да. Хубаво изключение. Хубаво изключение. Кое е нещото, което те провокира да участваш в кастинга за Big Boss? Тръпката, може би. Адреналина, който ще имам вътре. И за шоу по-скоро. Любимо хоби? Няма, аз по цял ден съм в залата спортова. Какво спортуваш точно? Съм само... Борба повече. Повече борба. Как се вписва на толкова нежно създание като те в тази дисциплина? Влязали вътре. Забравяш Там всичко. в Мария, да. Най-вероятно си много здрав. Да направим една канадска. Искаш? Айде. Айде. Дай се бъде. Айде, къде ще ви. Много се сил. Браво. Изключително. Любима поза имаш ли в секс? Пролет. Пролет. Я обясни. Правиш секс и цъфтиш? Също да. Чудесно. Доставяш си максимално удоволствие с партньора. С колко партньора максимално си правила секс наведнъж? Един. Един, браво. Това е добре. Изглеждаш доста скромно. Как гледаш на секс играчки? Използваш ли ги, когато правиш секс? Отворено ли си? Не, но бих. Чудесно. Кое е най-нестандартното място, където си правила секс? На полянката. На полянката. Пеперутки хвърля. Това е пролет. Да. Има ли нещо, което не би направила вътре в къщата на Big Boss? Не се сещам, но... Сигурно има. Как отказваш на неприлични предложения, ако имате? Директно. Директно с подсечка. Не ги биеш? Туширам. Да се слуша. Какъв е подхода, ако ти хареса някой момче? Погледа. Имаш погледа. Карваме. Много хубав поглед ти опаса. Какво би направила, за да спечелиш наградата на Big Boss? Да стигне до финала? Не държа да стигна на това. Искаш тръпка, адреналин, финансова Това е част. весело, да. Колко пъти правите секс на денонощи? 3-4, колко се дойде. Зависи Може би от цяло. партньора. Зависи, да. Зависи от партньора. Браво. Има ли нещо, което да те провокира до такава степен, че да изпиташ агресия към някой вътре, се бъдете все пак затворили 2 месеца на едно място? Може ли да се случи нещо? Сигурност. Лесно се пада. Ще ги набиеш всички. Падна ли ми предетка? Уау. Не можеш да овладяваш емоциите. Не много. Това е Опасен. хубаво, това да е чисти Да. истинска. Опасен участник. Ще видим да си пазят. Кой би набил първо, мъжете или жените? Жените не беше. Някой да съм мъж тогава. Не са ти в категорията жените. Още жените. С какво се занимаваш? Модел съм в Faceline Models. Доволна ли си от агенцията, в която Да, работиш? виж, добре. Заплащам всичко. Кой е Имаш- най-големият хонорар, който бихте искали да получите? Някаква фикс идея. Цена магическа. Голяма. Продаваш се добре и си знаеш цената. Да. Faceline Models ти осигурява това. Всичко. Благодарим ти. Ще
се яви на кастинга за Big Boss. Надявам да се видим вкъщи. Успех! Merci, ciao.